Дестинация, където почивката се превръща в начин на живот. Тук морето среща планината, а спокойствието и луксът вървят ръка за ръка. Емблемата на курорта е яхтеното пристанище. Модерно, елегантно и създадено по европейски стандарт. С над 300 места за яхти, изискани заведения и панорамна алея с гледка към Несебър, това е място, което излъчва престиж и класа. Марината е и център на социалния живот в курорта, от романтични разходки до летни събития под открито небе. На няколко крачки от марината се намира един от най-красивите плажове по Черноморието – Венит Бич. Фин пясък, кристално чиста вода и първокласно обслужване – това е перфектното място за релакс и морски приключения. Тук ще усетите атмосферата на Средиземноморието, но в сърцето на България. Влас е разположен в подножието на Стара планина, което му придава уникален микроклимат. Комбинацията от планински и морски въздух е изключително благоприятна за здравето, а леките ветрове правят лятото приятно и прохладно. Това е едно от малкото места в Европа, където можете да се наслаждавате на чист, ионизиран въздух през целия сезон. Курортът се отличава с модерни комплекси, луксозни къщи и вили с панорамна морска гледка. Инфраструктурата е отлично развита, има нови пътища, магазини, ресторанти, училища и медицински центрове. Всичко това прави Влас не просто ваканционно място, а идеално място за втори дом или инвестиция с дългосрочна стойност. Само на 5 минути е Слънчев бряг, центърът на забавленията по Черноморието. На 10 минути старинният Несебър, част от световното културно наследство на ЮНЕСКО. А летище Бургас е само на около 30 минути път, осигурявайки удобна връзка с Европа и света.